Steel, the man, no, no, no. Oi, Santa Casil, a fala, вечерте първа започва нощта. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Зад колисите. До нас е уникалният Ерик да ни разкаже как се чувства, какво се случва с него като цяло. Нека първо да му кажем здравей! Здрасти, Гери, благодаря за поканата. Как си? Ми малко превъзбуден от нещата, които се случват около мен в последните месеци. Като цяло доста добре зареден, много по-добре от преди. Добре, разкажи ни какво се случва с теб. Ами, какво се случва? Не спирам да работя, творя, някаква муза ме е ударила, постоянно някакви идеи ми идват, не знам на какво се дължи. Може би човек колкото повече работи, толкова по-му се работи. Когато се отдам на почивка, още повече ми се почива. Това като когато спиш, повече ти се спи, нали? Откъде дойде идеята за новата ти песен Петък вечер? Ами, идеята ми дойде от там, че песента с Софи тръгна доста добре, след което пуснах, нали, тази песен такива като мен. И реших, че пазара е такъв и трябва да правим по-модерни неща, затова се ориентирах към R&B ритмите. Идеята е изцяло моя. Помолих композитора Диана Сенов да ми изпрати един бит, върху който мога да творя, и съответно заедно направихме парчето. Мисля, че се получи доста добре. Моите хора го харесват. Петък вечер е клип, на който наистина нямаше никакъв стрес. Рони беше с мене, смях, припика няколко бутуша. И още взето се снимах с Керлев, за първи път работи с него, адмирации за неговия професионализъм. Също така Митко и неговия балет от Пловдив ходих една седмица преди това да измислим на их хореография. За първи път правя такива неща, идеите си изцяло мои и мисля, че трудно ще се изчерпам. Тепърва ми идва тая муза, за което много се радвам. Това е добре да твориш една след друга песните. Стига на морето, а река в София, да я видим старата мафия. Стига на морето, а река в Банско, да загадем нещо холаско. Стига на Слънчака, та река в Пловдив, обади се на новия сотник. Стига на Слънчака, аре в планината там, да бял свят ни чака. Песента с Алекса, лоша реклама. Буквално за 4-5 минути седнах, чух песента, записах я на гласово съобщение, мелодията, дадахме я на Лора, написа текста, след което отидохме във Варна, записахме песента и като се прибирахме след записите, викам, ти как си представяш клипа? И тя вика, ми не знам това, но викам, аз си представя много такива различни неща. Не, всеки може да направи хубавите визии, да си извика стилист и да... Викам, дай да направим нещо по-различно, което хем да е леко скандално, за да има коментари и да бъде гледано, хем ти да си доволна от това, че си направил нещо различно. Тя ви какво имаш преди? Викам, ми, дай да снимаме нещо, манастири, църкви, ти се облича като монахиня. Моите идеи бяха много по-хард. Викам, дай тук орги, ще снимаме глупости. Но в последствие стигнахме, нали, до този консенсус. Тя вика, ти ще се снимаш в клипа. Викам, ако искаш, ще се снимам. Даже аз нямах идея да пея в песента. Тя ме помоли, нали, да пея. А пък и Лора беше написала текст за мъжка партия. И снимах се в клипа, нали. Реших, че тя реши, че аз съм свещеник. Адмирации за Алексия и за нейната организация, защото тя наистина е много амбициозен изпълнител. А имаш ли любима дуетна половинка? Може би нямам любим. Със всеки един, с който работя върху дадената песен, влагам енергия и любов, но до момента най-трудните ми проекти, които съм създавал, са с DJ Оскар, защото са зад граница. Там снимаме и всичко е много по-трудно в чужбина.
но пък после крайните продукти си ги харесвам, защото сега ще сменя и темата. Имам нова песен с него, която снимахме може би 3 или 4 дни. И видеото на тая песен е същински филм. История, в която разказваме, че няма значение колко си богат или колко беден, всички отиваме на едно и също място. Ти успяваш да почувстваш всичко, което напишеш? Всичко, което пиша като текст, като изключим песните, които са по-модерни, защото при модерните песни се съобразявам с пазара. Сега не мога да кажа, че стига на морето Хайди Камбанско, съм го усетил, просто там са рими, които са... По-купунджински. Да, съобразяваш се с пазара и това е. Но песните, които такива като мен, примерно, баладата с Оскар, предната също текста е мой, прости. Това са песни, които усещам с душата си и пиша не само да ми излезне като текст, а и трябва да ме докосне. Ако аз ги записвам първо на телефона, слушам ги 3-4 дена, ако не ме дразни нещо в текста, не го променим, защото така го усещам, след което го пускам на няколко човека, не певци и музиканти, да видя консуматора как ще го възприеме и тогава вече решавам, че това остава така. Но наистина давам много повече емоция в текстовете, отколкото в пеенето, защото текстовете сега са ми нова страст. Скоро написах текст на Софи за една песен. Тя вика, дадах я на трима човека, не могат да ме усетят. Първия път и давам, връщам и текста. Тя вика, много ми е модерно, бе, аз не сни. Викам, добре, слушай сега, обясни ми ти какво точно искаш. Тя ми вика, ми искам това, искам това. Викам, добре. Викам, утре ще звънна. Тя на други ден ми звъни, вика, имаме ли текст? Викам, имаме. И почвам да я чета текст. Не, вика, изпей ми го на гласово съобщение. Пея го на гласово съобщение. И тя вика, ето това е, това исках, уникално, много яко, много ти благодаря, праща ми после целувки, обичам те, номер е носи. И така, радвам се, че мога да бъда полезен на колеги, които обичам и се раздавам се, едно пиша за себе си. Совчето ми вика наскоро, бе, ти няма ли да правиш нещо да ме викаш да ти пея? Викам, чакай ви, нали, скоро дует пуснахме. Вика, айде, давай да правим неща. Ти от твоите песни, коя ти е твоята любима, която е станала най-голям хит през годините? Може и да е самото начало на твоята кариера. Тази, която е станала най-голям хит през годините, не ми е любима, но първата песен, с която стартирах Без мен оставаш, там също аз написах текста си. Не защото не съм имал възможност да платя на някой да ми напише текст, а защото нямах търпение да видя как ще прозвучи песента на български. Тя е гръцки кавър и исках да ми прозвучи на български, за да мога да я изпея на композитора Даниел Ганев. Първо са главни, няма и един въпрос на емблема. Когато, примерно, споменат, ако питаш някой диджей мой хит, или ще каже един въпрос, или ще каже Русогладно няма. Огнена брюнетка също беше интересна. Като хит, твоят мъж, моя ли си? Това са ми най-големите хитове, според мен. Абе не, първият албум, целият ми е хитов. Първият албум, дори спечелих албум на годината. Тогава. Ти си била малка си. Коя година е това? Ми 27-ма. Страхотно. 2007 година, мисля, че наградите бяха 2008. Има ли някаква формула успеха? Осъзнавам, че постоянството
и работата с професионалисти, да изпипаш нещата е много важна. Не е работата да пускаш песни, които не са те докоснали, защото аз го правих, но го правих, защото нямах тая емоция, не усещах нещата, не се чувствах добре и здравословно. Благодаря на господин Късъмов, че ми помагаше и ми даваше песни, които мислеше, че са хубави, но пак казвам, аз нямах емоцията, когато си болен, не можеш да усетиш така музиката, да ти подейства така, че и да пресъздадеш песента по този начин, по който трябва. Но му благодаря, защото той много ми е помагал през годините и ми е давал песни, които в никакъв случай не са лоши. Просто не съм усещал емоцията и да дам душа в студиото на тази песен, докато сега е много по-различно. След като здравословното ми състояние се подобри, аз съм говорил от предаването за здравословното ми състояние, за диабета, но след като започнах инсулина, всичко се промени. Съветвам всички, които са болни от диабет, да не се съобразяват с това, да си казват, ама сега ще почна инсулин, това е за цял живот, ще свикна с него, какво означава да свикнеш с инсулина? То ти си свикнал с инсулина още преди да се родиш, защото ти го произвежда организма. Но да не нацарваме хората с такива неща. Важното е да сме положителни, да се радваме на живота, да слушаме хубава музика, да определяме качествените неща, качествената музика, и това е общо взето. Благодарим ти много. Като за финал, ще пожелаеш ли нещо на феновете на FanTV? Ами, клишираното, да бъдем живи и здрави, да слушат хубава музика и най-вече FanTV. Обичам ви! Бял свят ни чака, стига на морето, а река София, да я видя.